Напрежението поражда спешен случай. И нощта ми излизаме с моите дружки, с ловни пушки, запасани на рамо. Стреляме по главите ви до девето коляно. Тик-так, преброй си бързо секундите. Уребрени са бухалките, с които ви дупиме. Как можахте, те разплакахте, чак глухите. Дойде ми много и си казах, айде да приключваме. Не бягай към вратата, защото нямаш ключове. Кога можа, защо не спря сега, вече късно е. Мечтите ти за лукс умират в разбит мотел. Клад имате по бездели като Чип и Дейл. Лично мен не може да прекъсвате бруталният чамар. Прави лицево разкъсване. Давам ти прясно мляко и отиваш да спиш. Вампирясвам зловещо от страж до зори. Пътят до стада ми е в трупове и локви. Вътре пурпурен трон, скелети и кости. Сам ми е добре, но се радвам на гостия. Мал толкова гангстери навънка е кофти. Момче, извинявай, че не говоря просто. 100 лева сметка по телефона с Господ. Отправих му заплаха да не виждам бездарници. Не можел нито ден, а даже и по празници. Ще кърша лаброса на газари изящни. На борсата ги пращам да продават чершафи. Базното се маха със силни препарати. Отивам на война, обещах на баща си.